начало на консултациите на политическите партии с президента. Днес на Дондуков 2 отидоха ГЕРБ, ППДБ и ДПС. Какъв е резултатът? А преговорите между партньорите в некоалицията продължават. Разговорите са конструктивни. Разбира се, имаме и различия. Искаме да се осъществи ротацията. Също така му казахме, че ако няма съгласие, сме готови да отидем на избори. След случаите на агресия от страна на мигранти, МВР засилва полицейското присъствие в центъра на столицата. Стачка на лекари, медицински сестри и санитари във Велинград. Защо не получават заплатите си? И големите победители във вечерта на Оскарите ще ви покажем най-интересното от церемонията в Лос-Анджелис. Добър вечер. Здравейте в понеделник. Търси се 103-тото правителство на България. Консултациите при президента за съставяне на нов кабинет в рамките на 49-тия парламент започнаха. За 6 часа държавният глава проведе разговори с управляващото мнозинство в лицето на ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС. След разговорите на Дондуков 2 стана ясно, че ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България имат нужда от още време за преговори за съставяне на правителство, но определиха разговорите като конструктивни. Утре президентът свиква опозицията. Първо на Дондуков 2 ще отидат Възраждане, след тях БСП и последни Има такъв народ. Репортерите на Нова сега по водещите политически теми от понеделник. Първо Мия Димитрова и срещите на партиите с Румен Радев. Мия. Добър вечер. След края на първия кръг консултации тук на Дондуков 2, сестрите най-големи партии в 49-тия парламент. Общия извод е, че всички искат правителство. За сега обаче преговорите продължават и въпреки конструктивния диалог не обещават за сега разбирателство. Иначе пред президента от ДПС обявиха, че са готови да продължат да подкрепят първите две политически сили, ако те успеят да се разберат в името на евроатлантическите цели, но и не изключиха, ако не се разберат, да се намери и друга конфигурация за управление в рамките на този парламент. Разговорите с президента започнаха с 4 дами. От ГЕРБ СДС решиха, че консултацията с държавния глава ще направи преговорния екип, начело с Мария Габриел, а не председателят на групата Бойко Борисов. Публичната комуникация между партиите в коалицията напоследък сякаш съживи призрака на предсрочните парламентарни избори. Въпреки че промените в Министерския съвет бяха предварително планирани още преди 9 месеца. Пред първите Радев отбеляза, че разговорите на Дондуков 2 са задължителни според Конституцията, въпреки принципната договорка между тях и Продължаваме промяната Демократична България. Попита ги имат ли резултат от преговорите. Важен такъв въпрос е така, сложните отношения между партньорите в коалицията и смятате ли, че в обозримо бъдеще ще бъдат преодолени всички противоречия. Готови ли сте за връчването на мандата или имате нужда от още време? Ние имаме нужда от стабилност и спокойствие, но то трябва да е на принципна основа. То трябва да стъпва на фундаментални принципи. За нас като ГЕРБ СДС е изключително важно диалога да позволи да се откроят общите неща, но и много ясно да се постигне съгласие за това как се преодоляват различия там, където ги има. Поискаха още време преди мандата за разговорите и преговорите от гледната точка на ППДБ. Лично президентът беше информиран от премиера в оставка Николай Денков. С него бяха и съпредседателите на парламентарната група. През последните 9 месеца основно вие носихте отговорност за управлението на страната. Като се споразумяхте с вашите партньори да имат официално казвам само един представител в Министерския съвет, осигурихте се и твърдата подкрепа на Движението за права и свободи, за промените в Конституцията, но виждаме, че сложните отношения с вашите партньори остават. Да, сложни са,
Никой не е очаквал, че ще бъдат леки. Имаме сложени два документа на масата за преговорите. Има съществен напредък, но както е в преговорите, докато не е договорено всичко, нищо не е договорено. Преговорите продължават, а освен президентът, изходът от тях следят и от ДПС. На разговора присъства само единият от двамата председатели Джевдет Чакъров. Вашата парламентарна група активно подкрепяше управляващото мнозинство през последните 9 месеца, без обаче официално да бъде част от управлението. Как виждате вие ролята на ДПС в един следващ ротационен период? Разбира се, ако стигнем до такъв. Държавата трябва да има стабилност и предвидимост. В това отношение нашата позиция не се е променила. Надяваме се основните субекти да намерят формулата. Утре консултациите продължават с партиите от опозицията. За новините на Нова, Мия Димитрова. И първи коментар на управляващото мнозинство след двудневните преговори, които бяха закрити за медиите, те преминаха при пълно политическо мълчание. Добромир Николов проследи отзивите днес. Разкажи ни. Добър вечер. Повече светлина хвърлиха на излизане от президентството, премиер и вице-премиер в оставка. Съответно Николай Денков и Мария Габриел. Николай Денков заяви, че по много теми е постигнато съгласие. Мария Габриел обаче подчерта, че са необходими още дни, за да продължат преговорите до пълно споразумение. Това поиска тя от президента в отговор кога да бъде връчен първия мандат. Според Денков вариантите са два. Или ротацията се осъществява, за което той оптимист, че ще се случи, или се отива директно на избори, тъй като по думите му няма вариант, при който продължаваме промяната демократична България. Ще се опитат поне към днешна дата да направят правителство с втория мандат. ДПС бяха третата партия, която беше днес при държавния глава. Те обаче си тръгнаха мълчаливо. Не толкова разговорите с президента, а преговорите между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България, бяха във фокуса на изказванията след консултациите. И от двете формации са доволни от напредъка, но предстои още работа. Ключови политици от управляващото мнозинство обаче липсваха. Нямаше ги Бойко Борисов, Асен Василев и Делян Пеевски. Ние имаме общи точки, разговорите са конструктивни, разбира се, имаме и различия. И точно заради това ни трябват преговорите, за да може преодоляването на различията и шансове, които си даваме за да преодолеем тези различия, да са на много стабилна основа. Има още работа по преговорите. Както знаете, освен споразумението, по което работихме вчера и онзи ден, трябва да уточним също законодателната програма. Не е започнала работа, имаме първи вариант на списъка, но трябва да се работи по него заедно. Отделна управленската програма, която трябва да се актуализира и разбира се състава на Министерския съвет. Така премиерът в оставка и евентуалният бъдещ премиер след ротацията остават единодушни. Процедурата ще се изпълни. Уверили са в това и държавния глава. Имаме нужда от още малко време. Това беше и моя отговор. Означава... Както винаги, аз съм умерен оптимист. При обрат и крах на разговорите нещата обаче отиват към избори, защото ППДБ не възнамеряват да опитат да реализират втория мандат. Ако ние не намерим съгласие за първия мандат, това вероятно означава, че отиваме на избори. Единствената формация, която запази мълчание при напускането на Дондуков 2, бяха ДПС. За новините на Нова, Добромир Николов. Какво друго се случва днес? МВР на крак заради напрежението в центъра на столицата. Политици предприемат извънредни мерки. ГЕРБ и ДПС внесоха в Народното събрание спешни промени в два закона. Идеята е да се увеличи щатът на граничната полиция за охраната на бежанските центрове, както и за граничната бразда. Предвижда се да бъдат назначени нови 1264 души за охрана на границата, като по наша информация други 266 ще охраняват бежанските центрове. За сравнение, в момента щатните служители на граничната полиция в България са общо 7000 души. На този фон във Вътрешното министерство беше свикана извънредна среща. Илияна Шишкова сега ще ни каже повече. Илияна, здравей! Добър вечер. Съвместни патрули на жандармерията и общинска полиция ще гарантират сигурността в София. За това се договориха на спешна среща в МВР силовият министър Калин Стоянов, кметът Васил Терзиев, както и представители на ресторантьорския бранш. Засилено полицейско присъствие ще има не само тук в центъра на София и около бежанските центрове, но и на местата, където има струпване на млади хора, туристи, чужденци и мигранти. Целта е недопускане на подобни случаи на насилие, както между
самите мигранти, така и между мигранти и хора с български произход. Ресторантьорите, които поискаха тази среща, остават доволни от предприетите мерки. Защото в противен случай, според тях, ще се сформират нелегални екипи, които да ловят мигранти. По-малко от седмица, след като български младежи пострадаха при сбиване с техни връзници от арабски произход в центъра на София, а два дни по-късно студенти с пакистански корени бяха нападнати с цел грабеж на булевард Витоша, от ГЕРБ, СДС и ДПС изчислиха, че на МВР са нужни още близо 1300 служители. Това е мярка, която ще бъде използвана за охрана на границите на България и за охрана на бежанските центрове. След охранителното обследване, което извършихме, ние направихме разчет на това колко служители ще ни бъдат необходими и съответно каква ще бъде финансовата част за тяхното обезпечаване. Колко ще струва, така и не стана ясно. От МВР уверява, че има няколко варианта откъде ще бъдат осигурени парите. Дали директно ще бъдат към Министерството на вътрешните работи или ще отидат към Държавна агенция за бежанците, които пък ще плащат вече на Министерството на вътрешните работи, така както в момента, примерно, охраняваме метрото в столична община. А докато депутатите гласуват, макар и в спешен порядък, законодателните промени, от МВР и Столична община ще засилят полицейското присъствие в центъра на София. Затова настояха ресторантьорите, след като за по-малко от седмица имаше два случая на сбиване в центъра на столицата. Да не се заиграваме с етническата карта в никакъв случай, защото ние живеем в един мир в България много отдавна и така, че такива работи са ни чужди. София е оазис, София е една от най-сигурните столици в Европа и всички ние колективно смятаме да я задържим такава. 10 месеца близо 4000 камери за видеонаблюдение в София не са били поддържани, стана ясно от думите на Терзиев. 400 пък изобщо не са работили. Тези камери се оправят всичките, увеличаваме броя на камерите, това е заложено и всичките те са интегрирани към системата на МВР. В четвъртък на извънредно заседание Столичният общински съвет ще обсъди сигурността в София. Призивът на председателя Цветомир Петров е въпросът да не се използва за политически цели. 5 нападения с нож за една година е извършил психично болният от Добрич, който намушка смъртоносно 56-годишен мъж. Никой от ранените обаче не го е разпознал. Единственият, който му е оказал отпор и останал невредим, отказва да дава показания. Нападателят е с постоянна мярка в ареста с съдействието на негова близка, която го е разпознала от видеозапис. Минути след убийството на Живко Борисов на 7 март, 32-годишният Марин Добрев напада втора жертва, докато се разминават по пътека в квартал Дружба. В момента на разминаването получих удар в основата на врата. Даже аз помислих, че нали, удар със юмрук, но се оказа, че е прободна рана. Без никакви индикации за нищо. В тъмнината Любен Георгиев видял само силует. Подобна история разказва и нападнатият в края на февруари Емилиан Радчев. Той е намушкан, докато отивал на гости. Никаква агресия не видях в него до момента, в който ме нападна. От полицията обаче заявиха, че разпознаването на нападателя е станало благодарение на камерите в района. Изрично е заявил, че не може да го разпознае и не може да вкара, нали, човек невинен затвор, след като не може да го разпознае. Колегите успяват все пак около 500 метра от място, установяват камера, където се вижда как той ходи с нож в ръка и минава покрай камера точно около 5 минути след инцидента. За подозреният изчезва до фаталния 7 март, когато е арестуван в дома си. Марин Добрев живее сам, има криминално досие и многократно е подлаган на принудително лечение. Старите дела ще бъдат възобновени и приобщени към новото досъдебно производство. Ще се назначи и нова медицинска експертиза. Ако лицето е разбирало свойството и значението на извършеното и може да носи наказателна отговорност, във всички случаи ще бъде предадено на съд. В противен случай ще му бъде постановено принудително лечение по реда на член 89 от Наказателния кодекс. Срокът на принудителното лечение е 6 месеца, но може да бъде увеличаван след освидетелстване. А дъщерята на починалия Живко Борисов настоява да разбере защо трагедията с баща й не е могла да бъде предотвратена. Имало преди това, разбраха същата ситуация и съответно, ако всичко беше организирано, съвършено от компетентни лица, нямаше да се стигне до тук. За новините на Нова, Надежда Карапанчева.
В Южна Африка полицията разпространи снимки на двама мъже, за които се предполага, че имат общо с убийството на Красимир Каменов Къру в Кейптаун. На 25 май миналата година той беше застрелен в дома си, заедно с съпругата си и двама техни служители. Сега полицията разкрива, че общо шестима са заподозрени за престъплението. Те избягали с син и бял автомобил от дома на Къру. По-късно двама от тях, чието снимки властите разпространиха, били забелязани да шофират една от колите, засечени на местопрестъплението. У нас военно-апелативният съд отмени прекратяването на разследването за смъртта на пилота майор Валентин Терзиев. Това потвърдиха за ново от съда. Терзиев загина в нощта срещу 9 юни 2021 в морето край Шабла по време на нощно учение. Тогава изтребителят му МиГ-29 се разби в морето, след като поразил пусната мишена, която обаче е била прекалено ниско. По досъдебното производство бяха обвинени двама военни за причиняване на смърт при немарливост. През есента на миналата година обаче прокуратурата свали обвиненията им и прекрати разследването. Сега военните магистрати казват, че то трябва да продължи, тъй като прекратяването на разследването е било необосновано и преждевременно. Здравната ни тема днес – напрежение в Общинския медицински център в Велинград. Лекари, медицински сестри и санитари от здравното заведение преминаха към ефективни стачни действия, а причината – от декември насам не са получавали заплати. От днес до края на седмицата за един час всеки ден те ще спират работа. Точно в 12 на обяд лекарите спряха работа за час и с плакати застанаха пред медицинския център. Два месеца не са получавали заплати. Ние чакаме на тези заплати, нямаме други доходи, имаме банки за плащане, кредити, трябва сметки да се плащат, парите не достигат. Много, много е мъчно и много унизително просто. Ние не сме второ качество хора. Еми на кредит как да се живее? Без заплата? Какъв е другия вариант? Като граждани и като пациенти на болницата сме в подкрепа на работещите медици тук. Хора, които няма достатъчно доходи, няма да могат да се лекуват в частна болница. Заради хроничното забавяне на заплати някои от лекарите напуснали. Сега в здравното заведение работят 30 души и обслужват пациенти от 25 населени места. Сектора по физиотерапия е един от най-работещите в града, с една от най-модерните апаратури. И като цяло искаме това нещо да не се закрива и да продължава да работи. Има интереси и към болницата, която е до нас, така и към центъра, да се доведе до фалит и лека по лека да се приватизира. Управителят на центъра, доктор Кемал Аликов, назначен преди 4 месеца от общината, отхвърли съмненията, че здравното заведение ще бъде закрито. Наследи от дружеството са запорирани сметки, заради дългове от 30 000 лева от предишното ръководство. Обещава сега забавените заплати да бъдат изплатени. Правим всичко възможно до края на тази седмица те да си получат парите, нали? И затова водим и разговор с колегите, имам подкрепата и от лекарите. И нещата ще се случват. Чакаме пари, които ще бъдат преведени към сметката ни от МБАЛ Велинград. А до петък всеки ден медиците ще излизат на протест за час. За новините на Нова от Велинград, Богой Бекриев. По темата образование започва строежът на 33 нови училища, детски градини. Други над 50 сгради пък ще бъдат ремонтирани. Това обявиха от Просветното министерство. На този фон десетки паралелки остават с по-малко ученици. За съдбата на класовете, в които има дори само по 3 деца, разказва Юлия Наева. Прагът на училище Васил Левски във врачанското село Ракево прекрачва деца от няколко населени места. Влизаме в последния седмичен час на десетимата третокласници. Проектна дейност за патронния празник на училището. Ние сме средишно училище и при нас се обучават ученици от 6 населени места. Дори в училище се обучават и ученици не само от нашата община. На пръсти се броят децата и в няколко училища в Русенско. Тези под 10 са в 5 училища, 3 от които са на територията на община Русе. Сред тях училището в Ново село. 3 класа са, значи по принцип са първи,
четвърти и седми клас. За нас е много важно те да останат, да бъдат обучавани в самостоятелни паралелки. А в Софийско маломерни паралелки има в над 70 учебни заведения. Маломерните паралелки са във втори и в четвърти клас. И работим с тях така, както и с останалите, защото голямо или малко е въпрос на организация. Общо са 104 паралелки от Нови Искър и Кремиковци, през Люлин, Надежда, дори има и в централните градски части. Рекордьор по най-малко деца в клас е училището в Марчаево, където звънецът бие за едва трима петокласници. Формирането на подобни паралелки е уредено в наредба на Просветното министерство. От ведомството припомнят, че съдбата на паралелки с по-малко от 10 ученици в неспециализирани и спортни училища се определя от решенията на общинските съвети. Конкретно за тази учебна година 690 ученика на територията на Столична община ще имат достъп до образование между 1 и 12 клас. Тази разлика в финансирането на училищата на брой ученик ще бъде почти 100 000 лева, покрита от бюджета на Столична община. Финансиране, поне за сега, е осигурено и в останалите общини. За новините на Нова, Юлия Наева. Общините в Бургаска област да отделят средства от събрания туристически данък, за да се осигурят 5 полета седмично от и до летище Бургас през зимния сезон. Това предложи кметът на Поморие Иван Алексиев, а повод му даде недоволството от страна на местната власт и бизнеса по Южното Черноморие заради липса на полети до Бургас извън сезона. И още, в финансирането на инициативата да участват и концесионерът на летището, и на държавата. Веднага започват и преговори с турските авиолинии, които още преди година са заявили интерес към редовна линия до Бургас. Опенхаймер е големият победител на 96-та церемония на наградите Оскар. Историческата драма грабна призове в 7 от 13-те категории, в които получи номинация. Церемонията в Лос-Анджелис прикова милиони пред екраните, а Нова отново беше единствената българска телевизия, която показа най-бляскавото събитие в киносвета. Благовети Целков за големите победители. Здравей! Добър вечер! Без изненада за всички кинолюбители, филмът «Опенхаймер» беше звездата в нощта на Оскарите и взе 7 статуетки. Режисьорът на лентата получи своя първи Оскар, въпреки че това е 8-та му номинация в годишните филмови награди. Без изненада, ирландският актьор Килиан Мърфи грабна статуетката за най-добър актьор в главна роля. Изненадата обаче дойде в категорията за най-добра актриса в главна роля, където до последно се очакваше призът да вземе Лили Гладстоун за убийците на Цветовете на луната на Скорсезе. Академията реши, че връчва на Ема Стоун втори Оскар за участието ѝ в Клети създания. С нейна помощ, след 11 номинации, сюрреалистичният филм на Йоргос Лантимос си тръгна с общо 4 статуетки. Касовият хит «Барби» взе само една награда за оригинална песен. «Анатоми на едно падане» очаквано победи в категорията за оригинален сценарий. Блясък, шоу, политика. И тази година белязаха Оскарите. Церемонията отдаде почит към руски опозиционер Алексей Навални. Ако решат да ме убият, това означава, че ние сме невероятно силни. Тези думи на Навални са част от филма, посветен на него, който преди година взе приз в категорията за документалистика. Тази година там отличие получи 20 дни в Мариупол. Това е първият Оскар в украинската история и за мен е чест, но сигурно ще бъда и първия режисьор, който от тази сцена казва, че му се иска да не беше заснемал филма си. Кинолегендата Ал Пачино обяви най-дълго очакваната награда на вечерта, без излишни думи и дори без да прочете имената на останалите номинирани. И какво виждам? Опенхаймер. Да, Опенхаймер. Филмът, посветен на бащата на атомната бомба, Джей Робърт Опенхаймер, очаквано грабна най-много статуетки. Донесе на своя режисьор първи Оскар. Благодаря на всички, които бяха до мен и вярваха в мен през цялата ми кариера и най-вече на невероятната Ема Томас. Продуцент на всички наши филми и на всички наши деца. Обичам те! Очаквано главната роля в Опенхаймер донесе Оскар за главна мъжка роля на ирландецът Килиан Мърфи. Направихме филм за човека, създал атомната бомба. За добро или за лошо, всички ние живеем в света на Опенхаймер. Искам да посветя тази награда на всички миротворци навсякъде. Изненадата на вечерта. Ема Стоун взе в своя втори Оскар за Клети създания в категория най-добра актриса в главна роля.
Майчице, скъса ми се роклята. Според актрисата това се случило, докато Райан Гослинг изпълнявал на сцената хита от филма Барби «I'm Just Ken». Джон Сина дойде да връчи отличието за най-добри костюми без костюм, правейки препратка към наградите от 74-та, когато мъж притичва гол през сцената. Костюмите, те са много важни. Може би най-важното нещо, което има. За новините на Нова, Благойци Целков. И още международни новини. На тържествена церемония шведският флаг беше издигнат пред централата на НАТО в Брюксел. Швеция стана 32-та страна, член на Алианса в края на миналата седмица. Стокхолм и Хелзинки подадоха едновременно документи за присъединяване към военния пакт след началото на пълномащабната руска война в Украина. Това е голяма промяна в двете северни държави, които спазваха политика на неутралитет в продължение на десетилетия. А Русия? Русия е готова за преговори за край на войната. Това казаха от Кремъл по повод думите на папа Франциск, които предизвикаха отзвук по целия свят. Според говорителя на руския президент, Владимир Путин многократно изразявал, цитирам, откритост и готовност, за да реши различията на масата за преговори. Руснаците били готови да преговарят с Украина, но преговорите се провалят поради отхвърлянето им от Киев. Това е позиция, която Кремъл повтаря отдавна. Както след изказванията на папата, така и след изказванията на други страни, тези призиви се срещат с твърд отказ от киевския режим. Той не допуска възможността за преговори. Украина настоява, че тези позиции на руснаците са лъжа. Предложените от Русия мирни споразумения винаги тръгват от едно предусловие. Украина трябва да се откаже от своите законни територии и да ги признае за руски. Едва след това започват разговори за условията за мир. Украинците критикуваха и конкретното изказване на папата, който призова Киев да намери кураж за бялото знаме. Най-силният е този, който в битката между доброто и злото застава на страната на доброто, а не се опитва да ги изкара едно и също и да нарече това преговори. А външният министър на Полша подчерта, че е странно папата да отправя призиви към жертвата на престъплението, а не към извършителя. А какво ще кажете в името на баланса да приканим Путин да има куража да изтегли войските си от Украина? Ще настъпи мир без нужда от преговори. И като говорим за всичко това, на фона на няколкото сериозни военни конфликта, част от тях в непосредствена близост до нашата страна, какво се получава? 30% от българите заявяват, че биха се били за страната ни, ако има война. Обаче 42% не биха. А останалите от запитаните в нашата страна се колебаят и не знаят как да отговорят. Така ние се нареждаме по-близо в нагласите си до западноевропейските държави, отколкото до източните. Това са изводите от глобално изследване на Галъп. В Европа, където хората заявяват по-голяма готовност да се бият за страната си при война, са в държавите, които са извън Европейския съюз. Около 60% на 100% в тези държави са готови да се бият. В Русия 32% казват, че са готови да отидат на война за страната си. А в Украина, разбира се, хората са по-склонни лично да защитят страната си. Това са цели 62%. В световен мащаб най-голяма готовност да влязат в битка за страната си са хората в Близкия изток 73% и в Индия 76%. Сега към една история за трънливия път от Кабул до София. Сара Файзи бяга от Афганистан и талибаните, за да намери спасителен пристан у нас. Защо обаче България отказва да й даде гражданство? Какво я задържа тук? Репортаж на Запрян Запрянов. До 2015-та животът на Сара изглежда спокоен и уреден. Живее в родния си Афганистан, работи в банка и учи в университет. Но всичко се променя, когато в Кабул започват бомбени атентати и отвличания. Хора, които нямаше пари, те взема деца. Аз много пресъсняваш за това, да никой не взема моя
син. За да го спаси, решава да бяга. Стига до Турция. Там се свързва с трафиканти. С бабе на ръце пресича границата с България. Три нощта и три дни пеша, без храна, без пиене. Какво ви крепеше в онзи момент? Мислих заради сина ми, който беше малък, и за себе си, защото аз имах друга бебе на моя крем. Ражда 4 дни след като влиза у нас, но сполетява поредно зло. По-големият ти син се разболява. България помага за операцията му в Германия, а Сара никога не забравя стореното добро. Затова се установява в София. Тук аз чувствам като моя държава. Получава хуманитарен статут и отваря ресторант с афганистанска кухня. Паралелно с това учи български и кандидатства за гражданство. Преди 2 месеца обаче получава отказ. Това е въпрос за мен. Защо отказ? Свързахме се с Министерство на правосъдието и попитахме какви са причините за решението. Отговориха ни, че според закона нямаме право на достъп до тази информация. Един от най-големите проблеми при кандидатстване за българско гражданство е, че властите не са длъжни да мотивират своят отказ. Според експерта Бистра Иванова е нужна промяна в процедурата по получаване на гражданство. Така че хора като нея, на база на оценка на нейния личен случай, да могат да получат обективна оценка и преценка, заслужават ли да бъдат граждани на България. Днес Сара мечтае да отвори още ресторанти в България. И е категорична. Път за нея обратно към Афганистан няма, тъй като вероятно вече е в поле зрението на талибаните. Тоест биха могли да ви застрашат. Аз мисля, че да. За новините на Нова. Заприян Запрянов. Продължаваме с спорт и времето. В интервюто очакваме политолога Любомир Стефанов. Ще говорим с него за преговорите и за разговорите от днешния ден. Останете с нас.